вечер, която е нашия хепи, може би тази вечер така ще ги наречем, нашите малки екс-фактори. Моля за вашите ръкопляскания за Емре и за Диляля, които ще изпълнят една песен. Предполагам, че отвече е поздрав за техните родители. Може би ще е за всички вас. Хайде, Емре, Диляля. Хей! Кожи, може да ти...